Здравейте, аз съм Тото, вие гледате При Тото в моя канал. Тото Йотов е тука и слушате При Тото в... Симеоне, каза ги тия работи. Супер, ти се чуваш, така и да. И слушате При Тото в Spotify или там още, където сте намерили да го слушате, докато карате, ядете и пиете. Днес е много важен ден. Искам да го знаете това откровен. Защото хората си мислят, че взаимоотношенията между хората са тъй лесни, ама не са баш. И е много добре хората да знаят да четат другите хора. Нали? Половинките ви, и не само половинките, да можете да четете хората от среща, с които разговаряте. Да знаете, да усещате през какво са минали и какъв тип душа срещате. Не само външност и как изглеждат и по това преценявате, че видиш ти, този човек е супер. Не, има други душевни неща, душевни качества. На които моя гост днес е цар, ако питаш ме, честно. А вие ме питате, щом сте в моя канал, значи ме питате. Аз смятам, че при мен е царицата на тези неща. Жената, която познава лесно, научила се някак, на мен това ми е интересно да разбера как, така да познава душите на хората. Да, естествено някои от вас знаят нейното име от смешните и забавите моменти в нейните лекции, но всъщност какво има в лекциите? Ето това е важното. Защото хумор се вкарва винаги. Щипка усмивка. Но после, дали имате уши да чуете истината? Според мен, днес имате и вариант. Имате и възможност. Да го чуете директно от, как се казва това? От извор, от кладенец, от герана да е двика товрац. А така. Така че днес на гости ми е човека, който ще ви помогне да отворите душата си към другите души. Оста и половете, не имат никакво значение. Към другите души. На гости ми е душеприказчикът Наталия Кубилкина! Какво ще кажеш, сега го измисля? Много добре сега го измисля. Абе, бананите. Какво правиш, но ти благодаря, че прия да дойдеш на гости при нас. Да мога да си говорим. Аз тук имам проблем с микрофона. Да. Ето вече нямам. Ето така, че е добре. Откъде те хващаме? Ти идваш от някъде, пътуваш на някъде, какво става? Аз кацнах в 3, в 4 бях в хотела, а 8 вече имах работа. Мисля, стартирах днес семинара от 8 сутринта. Ти не имаш време така, че, да. При това, че преди полета свърших, в смисъл, преди полета още правих семинара, буквално да. Излетях. Извинявай съм. В полета съм чела някакви книги. Подготвих се за поредния семинар, така че 3 часа сън, за мен това е... А откъде пристигаш? От Лондон. От Лондон? От Лондон, да. Семинар ли имаше? Аз живея в Лондон, така че от 2 години. Ние сме... А ти беше ни писала... Имахме участие в Лондон преди 3-4 месеца. Нещо такова. Ти беше написала... Да се видим, някъде приятно, беше написала... Да, такова. Ей, успех, момче, да някакви такива работи. Но ти благодаря, беше много мило. Изкарахме си много хубаво тогава в Лондон, не успяхме да се видим. След това не е важно. Важно беше да си изкараме ние хубаво. Ние си изкарахме хубаво. Браво. И добре, ти от колко време си в Лондон? 2 години почти вече стана. И продължаваш тук да си публична личност в България? Аз съм по цял свят. Но аз ти говоря конкретно за тук. Как го съвместяваш? Да. Аз съм много благодарна за локдауна. Може би това е най-хубавото, ако ми се случи в живота. Винаги съм благодарна и просто, който си измислил цялата история. Има всяка ситуация, има много хубави моменти. И за мен локдаун беше най-хубавото, като ми се случи. Аз съм преди това гадския бюрнаут, изгарянето и просто имах нужда да спря. За съжаление, никой не ми спря, нито мъжът ми, нито детето ми. Никой и единствено, което ми спряла, беше локдаун. Мисля, че нищо няма да може да ми спря, обаче локдаун ми спря. Не за дълго. При първата възможност пак вече пътувахме, но за някое време поспря. Ама как ти се отрази тази пауза? Креативно най-вероятно предполагам. Защото хора като креативно. Ние сме... Първо, че написах нова книга. Второ, разрасна се екипа тройно. Във всички смисли. И много от моите мацки родиха бебета. Навсякъде ми сме разраснали. Те стават се почета от то, ще... Да, и буквално и... Са идват нови хора. Тройно увеличихме успехи на компания. Да. Така че тройно увеличихме клиенти. Растем. Я ми кажи, добре, ти като започна да набираш популярност в България, да кажем, и извън така конкретно твоята сфера, когато започна да става това нещо като мим, нали, че е забавно, че ти, аз му викам щипка хумор в твоите семинари и тия неща. Да. Как се почувства? Тъпо ли ти беше за това или беше супер окей с това нещо? Защото малко е... Такава е работата.
На време аз стартирах с Лави Трифонов. Аз нямах идея кой е той. Те ми казват, стартира с Петя Дикова, с Галя, с Гала, но големия успех, така да кажем, дошълката ми поканиха при Слави. Аз нямах идея кой е този. Аз съм рускиня, не гледам никога българска телевизия. Те ми канят три пъти, аз три пъти им отказвам. Някой Слави, някой ми кани там. И на третия път идвам. И след излизане от шоу, изведнъж аз разбирам, че живота ми никога няма да е същия. Кажи, да. Просто го разбирам и ми звънят от екипа и казват, искам договор с теб веднага. И същата вечер. Кой още... екип, така ти го казва? Екип на Слави. Искам да работиш в телевизия, искам да бъдеш водеща. И това е беше такъв шок, защото първо още не говоря толкова добре български. Бях една година тук, учих по един месец в живота си. Да. Втория ти попадаш в най-култовия канал, все пак BTV. Без никакви връзки, без никакъв опит, без никакви кандидатстване, попадаш в шоу на Слави Трифонов. Тогава вече цъкнах се пак в Google. Да, чакай, какво става тук? Защото имам един приятел адвокат и аз казвам, знаеш, тук някой Слави, някой договор иска, той известен ли е? И той така... И аз разбирам, че, да. че нещо явно тук с Наталия. Утре сутринта бързо на кафе и малко да ти обясня нещата. И така, окей. И подписахме договор буквално там след няколко дни. И по всички медии... Е, как? И аз искам да помагам. Моята цел, аз съм човеколюб. Да. За мен хората най-важната ценност. Аз просто много обичам хора. Бро. Каквито и да е, всички народности, националности, ориентации. Ти неща не те бъркат. Хора за мен са много важни. И за мен това беше начин да дам максимум на хора. И след първото предаване ние получавахме хиляди писма. Хиляди. Тоест, предаване беше такова да отговаряме на въпроси на хората. Да. Хиляди писма. Хора ми спирах по улица, беше най-мила една бабичка на 80 години. Ми спира, едва върви миличката. Ой, Наталка, аз ти гледам на внуците ти, към и казвам да ти гледате. В този момент забрях и разбрах, че наистина съм известна. Да, в този момент. Ама то при теб е станало, те как му казва това, овернайт. То е станало овернайт. То става просто за една нощ. Да. Но аз съм свикна, не причем, сега за първия път, преди 5 дни направих английския TikTok. Преди 5 дни. Да. Може да биде регистрация. Дори за първите да 5 дни имаме 124 000 гледания от американците. Видео ми гледа на 124 000 пъти. За 5 дни. Човека, който е принципно в Америка, още не познават. И аз цъкна да видя кой ми гледа. Американци, англичани. Тоест аз за 5 дни просто не ми беше на темата, но така, между другото, там на кухня записах се едно видео. Да. И той отварям след 3 дни. 3 дни минаха преди 5 дни го отворих, преди 3 дни пуснах това видео. И 124, може би вече повече хиляди гледания в моя TikTok. Това ли е TikTok? Да, това ми е TikTok. Наталия е тук, Наталия е дома, че така кобилкина. Бе, някъде тук някъде е. В пин трябва да бъде сложено. Не едно. Да, така че някъде тук е. Поства яко на тия работа. Така че просто много бързо става... Да, това е правилника тук трябва. Много бързо стават нещата и се разрастват. И от нищо е. Не, този горния. Ти правиш семинари навсякъде по света. Ами, навсякъде там. Сега се върнах от Сейшели, постоянно по цял свят правиме. Сега организираме в Лондон за българите. Казвам, искам да покажа моя Лондон, защото моя Лондон е доста различен. Аз много добре познавам този град. Принципно там, като живея, винаги обичам това място и го разпознавам. Да. Аз съм убедена, че познавам България повече от българи. Сигурно. Аз съм била на толкова много места, планини, толкова легенди, истории знам. Един път водих семинар в Банско и след това отиваме в Банско, има едно много малко до Банско, много-много малко селище, буквално там 5 къщи има. Да. И отиваме, сме супер гладни, там трябваше да един ресторант, който не работи. Ние сме с група 30 човека и всички са гладни. Казвам, дайте да влезнем в нечия къща. Ара. И чукаме в една къщичка, тя е такава като гостива къща. И там една бабичка ми казва, много сме гладни, може ли да поръчаме да купим някаква храна от вас? И тя каза, Наталка, ай, каза, чакай, зели имам, зели! И това е много влачи готим. Бабичка зели и моркови, казвам, какво още имате?
яйца, яйца. И казвам, дайте ми кухня ви. И влизам в кухнята на бабичка и започна бързо, казвам, так, разпределям кой какво да. Режем салатки, биваме яйца. Да. Там какво мисля, платихме там един класик, да. Там тройна сума. Да. Почервихме бабичка. Да. Бабичка беше щастлива, намерила някой чичко. Той дошъл с гармоника, започна да свири. С акордеон, идва, да. Толкова беше купон и бяха много българи, живеят чужбина. И те казаха, дори да поискам да правим такова нещо, то не можем. Той просто става така. И има много хубави селца в България, много традиции. Идем тук, скачаме през огъня. Аз правя академия за победителя, която карам хора да качат през огъня. Тоест, ние се връщам към такива интересни ритуали. И това е много готино. Да, кажи ми, какво правите на семинарите? Аз имам приятелки, които ходят на твоите семинари, сега даже се върнаха от Сейшелите. Да. Така че аз знам горе-долу какво се случва. Можеш и да ни разкажеш малко повече. Сега как мина това на Сейшелите? Какво правите? На Сейшелите минало великолепно. Много правим семейни констелации. Това е такъв метод на психотерапия, в който ние изчистваме безсъзнателни блокажи. Тоест, принципно, вярвам защо съм толкова бързо ставам популярна навсякъде, защото давам резултат. Тоест, има нещо, не знам, в моята енергия, в поле, в карма, в мисия, не знам в какво, но когато хора правят това, което казвам, при тях просто се случват неща. Сега, днес получих съобщение от една клиентка, тя беше на Сейшели, и там правихме една от техники, как можеш да имаш мъж на своите мечти. И тя сутринта ми пише, Наталя, срещна го. Вот както ти ми описа по списъка, просто точно такъв мъж съм го срещнала, абсолютно идеален, както вот просто там с костюм седи, какъв си години, възраст, положение, статус, свободен е, много ме харесвал, покани на втора среща, цялата трипея от щастие. И това са такива статици. Смисъл, който работи с мен, при тях стават неща. Не знам как, но стават. Как така? Списък? Какъв списък? Ти трябва да знаеш какво искаш. Тоест, аз винаги съместявам два полукълба, лявото и дясно. Лявото ти, ако не знаеш... Само жените го можете. А ние мъжете, двам се оправяме само с дясно. Лявото полукълбо отговаря за конкретика, т.е. какво конкретно искам. Дясното обаче трябва да имаш емоция. Т.е. ако ти нямаш... Начнем тази маска, която срещна мъжлият Сейшели, ние пуснахме 20 места и списък беше много над 30 човека. И ние започнахме да отказваме хора, просто няма места в хотела. Да, хотела припълни. Да. И няма места. Имаше тръгване, в петък тръгване, в четвъртък и трябва да правиш COVID тест преди пътуване. В четвъртък един човек прави тест, е болен. И не може да отива. Едно свободно място. Едно свободно място. И тази мацка, я звъня, казвам ти, сега, можеш ли да тръгнеш? Сега, след един час, тя в Бургас трябва да стигне до летище. Да. Т.е. да бъде там 5 часа, там 4 часа на летище. Т.е. трябва сега да тръгне. И тя, мога! И тя каза, просто влизам вкъщи, хвърлям каквото имам, дрехи, каквото изваждам, просто така, затварям, хващам кола, карам с 200 на летище, там спирам, оставам кола на летище и скачам самолета. Просто сега. И наистина случиха чудеса. Дошъл мъжко, тя мечтаеше. Тоест ти трябва да си знаеш какво искаш и да имаш така наречено изгарящо желание. Тоест когато ти просто не можеш да го нямаш. Тоест ти изгаряш от това желание да го имаш и тогава то при теб се случва и се завихрят нещата. Тоест просто изгарящо желание стои в основата. Това значи ли, че мога да кажем, че, понеже не знам, тук религиите поти и всеки такива работи, няма да ги коментираме в момента, но това значи ли, че първо създаваш зранцето и после го засяваш горе някъде в Вселена, сила, Бог, желание, мечта, ама все тая. Има ли според тебе някаква такова... как беше думата? Все тая. Има ли вариант да е от силата на мисълта това? Няма вариант да имате желание и да нямате сила да го сбъднете. Такъв вариант няма. Тоест, когато Господ дава някакво желание, каквото и да е, дори и най-лудото желание, винаги заедно с това той дава сила и енергия да го направите. Но тук често се появява страх. Mm-hmm. А дали ще се справя? А дали ще мога? А дали това е възможно? Когато ние се преместихме в Лондон, беше по време на локдаун. И не само локдаун, но и стартира Брексит. И това беше много труден момент. В смисъл, аз намерих адвокат, аз с моя руския паспорт, намерих адвокат да мой мъж е грък, да се преместим по това, че съм мъж за европеец.
Обаче той каза, трябва да местиш сега. И аз казвам, смисъл сега. Заради той Брекзит. Казал, заради Брексита, да, имаш буквално 3 дни на преместване. Ние бяхме тогава, вече живяхме в Гърце. Да. И правихме крещене точно тогава, в тази седмица на детето. И аз на моя мъж каза, ние след 3 дни се местиме в Лондон. Трябва да тръгваме. Да, и тока със смисъл 3 дни. Ми казвам, трябва да купим бързо зимни дрехи, защото ние сме в Гърция на лято. Да. Трябва бързо да намерим някакъв апартамент там за първите 2 седмица в R&B, нещо да букнеме и се местиме. А ние имаме персонал, там коли, да, лодка, там един куп неща. Да, но да мога ви да отидете пък тук нещата в Гърция ще остават или да, но ти трябва да уредиш всичко това и без да има идея дали ще станеш, ще така казаха, идвайте там каквото е. И ние събираме, отиваме, купуваме чето нови дрехи за зимата. Събираме 6 куфара, 2 малки за детето и 2 големи за нас. И 6 куфара се местим в Лондон на R&B апартамента. Да. Супер трудно. Страшно много документи с такава огромна папка, да ги събираш, да ходиш. Много българи ни помогнаха. Това беше невероятно колко много българите. Дори не ми познават лично. Да. Когато аз писах пост, че ние сме в Лондон, толкова много хора ми писаха, имаш ли нужда от помощ. И реално някой човек, да не го познавам, един мъж дошъл, ни помогна всички багажа. Някой ни помогна, трябваше ти да имаш адрес, една жена не ми познава. Дава ми адреса си, да, да можем да подадем там документи. Бях шокирана просто колко са добри хора, като ангели. Неки батилки ми идваха, помагаха там, да ще нямаш нищо, чершаф, нищо, всичко трябва да купиш наново. Да. А къде да купуват, какви фирми, какви документи, как се прави телефони. Беше нещо много трудно. Но просто човешка помощ и желание, и изгарящо желание, всичко стана. Точно в последния момент успяхме. Точно буквално на 21 сме подали декември всичко. И, да, и след 22 вече стартираха коледните празници и не приемаха документи. А ние бяхме в Лондон в деня, когато Англия излезна, когато Брекзита влезна в действие. Ние пък. Сириш, това е станало, ние сме и същия ден там, в Лондон тогава. Тогава ли излезна? Значи не е било тогава. Не е било тази разлика. Тя била към 20. Се тая, това не е важно. Да. Абе, 2-3 пъти ви казваш изгарящо желание. Това някакво ключово е. Да, защото това е важно така. Ти не можеш да спиш, ти не можеш да ядеш, ти просто много го искаш. Когато ти много искаш, т.е. това ти като става идея, т.е. ти имаш енергия, ти можеш да не спиш, ти можеш да не правиш неща, ти просто трябва да го правиш. Мисъл, ти забравиш за храна, забравиш за сън, ти просто следваш своята мечта и тогава неща се нареждат. Това като любовта, тя е такава. Ми да. Как се усмихва? Еми такава е, така какво да кажем? Такова е, наистина е такова. Според мен е така, поне аз като аз с жена ми, просто е приключение това. Любовта е голямо приключение. Добре де, ти са, гледам в канала ти, аз следа там нещата, които качваш. Това, че си така искрена и откровенна в сексуално отношение, когато разказваш тия неща, как приемат хората това нещо? Не само тези, които са около теб, защото тези, които те следим, го приемаме позитивно това нещо. Но как го приемат? И срещал ли си някой, който казва, не говори глупости в интернет? Не. Браво. Поне на мен никой не ми се осмелява да кажа. Мисъл, може би го мислят, но когато ми срещат, обикновено казва, вала, много ми помогна, много ми беше защото полезно. Защото действително така. Тоест, бях си път на едно от предава на BTV и оператора идва, започне ми гушка. Какво стана? Каза, ти ми спаси връзката. Виж. Аз пуснах едно видео, че орална любов ли чисти кармата. И той пусна това видео на приятелка. Си каза, чисти карма грешницата. Не бъди грешница, чисти карма. Какво беше? Орална любов след 40, не така беше? Чисти карма. Или как беше? По всяко време, не само за 40. Вика, всички имат карма. Аз имам друг инстаграм, това ми е другия. Знаеш какво си говорихме? Говорим си, че ти си казала, че един мъж трябва сутрин да бъде буден с орална любов. С орална любов, да. Трябва да бъде буден с орална любов. И ние тук всички осъзнахме, че сме в зимен сън. Всички в момента, даже не знам как стоим будни, ние в момента спим. Много време спим. Да, някой ще ме събуди или няма никой не иска да събудиш какво нещо. И спъти кам, едно спане съм ударил. Дули даже вика, не беше Дули, с кой го говорихме. Ще дремна по време на предаването, ще ме събуди ли някой? Де да знае човек. Наистина ли смяташ, че е така? О, да. Наистина смяташ, че свирката чисти карма?
Да, защото по този начин ти служиш на мъж. Когато мъж е щастлив, между другим, не знам, че не го знаете или не, но за много мъже свирка по-хубава от секс. Нали така? Да. Ще му убият. Ай, не само, че ще му убият. Не, не, не. Не, не е по-хубав от секс. Не, моля ти, защото... Аз имам две деца и сега жена ми ще вика, айде сега по-хубавото от секса. Аз ще вика, мило, тя ще вика, а сега по-хубавото от секса, от другото не може. Да. Трябва да измислим какво друго чисти секса, за да можем и да така. Опрем. Така че когато жена прави мъж щастлив, той е доволен. Той е доволен, той е един такъв отпуснат, върви си добре, има енергия да прави неща. Има, няма нужда да мери пишките, той си е доволен. Mm-hmm. С цялата му агресия, тестостерон излезнаха, всичко излезна. Той е много по-миролюбив. Да, мъже, които са наранени от жени, които са нещастни, аз много работя с жени, които имат домашно насилие. Но тя не му дава секс. Тя не му дава секс, той се ядосва, започна да пие, да проявява агресия, седете да получи този секс най-накрая, тя още разбира се повече не му дава и става драми. Тоест, принципно, ако жена би проявява повече интерес, желание сексуално към мъж, много мъже не би пили, не би проявяваха агресия. Има ли жени, които си обичат мъжете, обаче просто не искат да правят секс с тях? Защото... Ми значи не ги обичат. Точно това ще я да кажа. На тия хора, които идват с проблеми в къщи, не може ли просто да им кажем... Има не, жени това, с проблеми, мъж? Има жени, които имат някакъв там травматизъм, проблеми от секса, т.е. като малките го изживяха, т.е. просто имат някаква травма, изнасилване и така нататък. Смисъл, има нещо, което затвори нейната сексуалност, но абсолютно нормално и здраво жена да има сексуално желание и да иска да прави секс. И честен въпрос, кой иска повече секс? Но то е ясно, че мъж иска повече секс. Абе, не е много ясно. Аз казвам, не съм съгласна. Абсолютно. С моето проучване, че жени искат повече секс от мъже. Особено на определена възраст, след 40, жена иска много. Не има тази вид, когато... жена е на 20. На никой няма да дам. Жена на 30. Ми все пак, може би, ще дам. Жена на 40. На кой да дам? На кой да дам? Между другото, има ли нужда, понеже това го кажа, има ли нужда някой, който е сексуално ограмотен, както ти, да говори с по-младите момичета, да кажем, които живеят в тази стигма, която ти кажеш, на никой няма да дам, на никой няма да дам, и с идеята, че не знам, може би, как си го представя, че секса е нещо много лошо, или че, защо е така? Ти си била и момиченце, и сега си дама. Този етап, това преминаване... Ми принципно с години количество преминава в качество. Тоест... Добре казвам, да. На по-младо, т.е. там винаги има бройки при двата пола, постепенно ти вече искаш не просто такова вертелива движение, а си искаш и някакво такова качество, свързване на всички нива, на духовни нива, на енергийни нива. Да, секс особено на такова ниво, съвсем друго нещо. Става съвсем друга история. И с това на един момент ти не искаш да се разменеш не с това, че не искаш, а просто искаш качество. Тоест, както наричам, сега избирам да ям хубав ресторант, отколкото да ям, ще ме има някакво такова не готино, предпочитам да не ям на момента, да изпия вода, но да изчакам до хубав ресторант. Правих безплатни лекции в училища. Аз предлагах безплатни лекции в училища за ученици за възрастните класове. Много директорки не го приеха, окей, но имаш такива, които казаха супер, ела при нас. Естествено, те трябва да бъдат ограмотени. И ходих при деца от 15 до 17 години. Между другото, невероятни деца има в България, невероятни. Толкова отворени, готини деца и много искат да знаят. Те са като гъби попиват всичко. И дошло едно момиче при мен и ми каза, аз съм един по-възрастния приятел, тя на 14, на 18, който ми кара да прави секс и иска да прави секс с приятели му. Как? Ага. И аз казвам, чакайте на майка, каза, някой знае ли? Каза, аз не искам, но той ми заплашва, че ще пусне някакви моите снимки на някъде. И аз сега казвам, чакай, някой знае ли в твоето семейство, че ти си такава ситуация? И тя, не, никой не мога да кажа, ще ми убият родители. И стана ми много тъжно за момиче, защото началото няма доверие в семейството. Тоест има в семейството, такива са има много. Тоест, често децата няма при кой да отидат. Mm-hmm. Точно на тази възраст, 14-18 години, често те са... Никой не им каза какво правилно, какво е грешно. И наречим, ако ти си на 14, някой там чичо на 20 за теб, който на 20 ти е, чичо на 14, идва и ти каза, какво трябва да правиш, може толкова да счупи психика на това дете.
Така че много такова, много искам да правя, мисля, ние правим и безплатни обучения, вебинари сега за тинейджери, но това е една огромна тема, когато тези тинейджери няма къде да отидат. И при кой? При майки и бащи не отиват, със сигурност. При учители също. Да. Така че плюс трябва да знаем, че има понятие импритинг. Импритинг – запечатване, т.е. първия мъж, той се запечатва завинаги в психика на жена. Да. И ако първия път беше болезнен, неприятен, проблемен, тя цял живот това влачи. Това може да отрази на целия сексуалния живот. И с това първия партньор трябва да бъде подбран супер отговорно. Когато момичета четат много любовни романи, любовни филми, те четат само това и само с това живеят, обикновено вкъщи толкова непоносима среда, че тя избягва. Т.е. психика иска да избягва от реалността. Тя не иска да приема реалността, иска там бъде такава принцеса, да бъде принц на бял кон, но в реалност тя не живее с реалност. И там винаги... това е много хубаво изречение. В реалност тя не живее в реалност. Да. Това е много яко. Тоест тя живее в своята мечти фантазии. Разбира се, един момент тя ще се събуди, т.е. такъв хубав шамар ще се събуди и ще каже, вау, всъщност какъв ад живее. Той не е ад, той е живот, но ти трябва да се научиш някакви общи човешки закони. И секс един от тях. Най-късната или... клиентка, девственица, която съм имала на 38. 38? Да. Ама с какъв вид проблем? Девствена като... беше супер страх да прави секс. Притесняваше, че не знаеш каква от три дупки трябва да го вкарва. Казвам, чакай, колко дупки? Чакай, колко дупки? Да. Как, аз бях такъв нещо съм пропуснал. Нещо не съм видял. Имам две деца, но нещо не съм видял. И казвам, как така три дупки? Те са две. Сериозно ли? Ей, това е много... И аз бях шокирана, жена с няколко висше образование, доста социално реализирана. Да. И просто да беше тъкнала в интернет да види. Беше много интересно. Там, да, пак имаш някакви травми от детството. Да, ето, това искам да кажа. На момента вече прави се всичко наред, но беше дълъг процес да достигне до това нещо. Мисля, просто си процес. Това си е някаква травма от детството, виж какво нещо е. Защото аз смятам, че секса е много важен за взаимоотношенията, за връзката е много важен, за... Абе, за самия човек, като човек, дори да не са във връзка, да отиде прави секс с някой, това също е много важно. За тебе си самия, дори да не си във връзка. Смяташ ли, че секса извън връзка помага или повече може да ти създаде проблеми? В смисъл извън връзка? Мисля, ако си ерген и просто правиш секс с някой в, след дискотека, след излизания, запознаваете се на плажа, краткосрочно. Зависи от възрастта. Ако ти си на 20, там 18-25, да, това е нормално. Тоест, там наистина ти трябва бройка. Просто ти сменяш, искаш така да си тестваш, да се научаваш, да, да, ти любопитно. Но един момент, някой момент трябва да дойде, който човека трябва да спре, да каже всъщност искам да изградя близости. Да. И този купнеш трябва да се появи. И интересно ми с един партньор да вижда много неща. Така че ако човека на 40-50 продължава да сменя жена всеки ден, аз би казал, че това е психически проблем. Ха! Със сигурност. Нали? Тоест, там бит на проблеми с близост, мъж мразци, проблеми с майка, че там смотан баща и там майка го смотала. Идва ли при теб жена, която да си признае, че е мъжемразка, да каже, просто имам проблем с мъжете някакъв. О, пълно. Правя секс с тях, примерно, или не правя секс. Просто не ги харесвам. Защото това ми е много любопитно. Откъде тръгва това мъжемразене? Дали е от това, че искат социален статус малко по-различен? Дали? Какво е? Какво е? Няколко варианта. Имало ли си такъв случай? Първия вариант, когато аз съм махнатка клиентка, баба й беше насила омъжена, и дядо й прибиваше, тя не му даваш секс, след това същата история с майка, мъжаха майка насила по същия начин, и тя видяла цял живот бой. От мъжата към жени, тя мрази мъже. Тя има 4 висши образования, говори 5 езика в съвършенство и каза, аз никога няма да се оженя. Искам да съм винаги независима и ето винаги това... да нямам никакви мъжа до мен. Тоест един вариант това. Втория вариант, когато баща изневеряваше. Тоест когато жена е израснала в семейство, когато баща изневерява и тя види, че да бъдеш супруга, това винаги да ревеш, да имаш проблеми, по-добре да бъдеш любовница. Да. И тогава тя автоматично намира женени мъже. Ще каза, само да не съм супруга, само да не ми тук да изневеряват. Да. А третия вариант, ако има мъж, който е наранил по някакъв начин и тя отомщава на мъже, той може би, аз съм една клиентка на 57. Тя беше на 17, когато тя наказа на някакъв момченца, аз те обичам, и той каза, аз теб не те обичам. И се изсмял. Тя дошла при мен на 57 години и каза, мразя мъже.
Не, бе. Затова, че на 17 я отрязаха, тя са сама цял живот на доста успешна социална позиция. И при това има огромна омраза към мъже, защото един мъж на 17 я отряза, да, и се е, да, смял. А, много чувствителни създания са жените. Това е. Ето, мъже са по-чувствителни. Да, само да кажа, да фърва още отговорност върху мъжете, че ни е малко в този свят, всичко мъжете отговорност на някакъв вид има. Мъже, не отказвайте на 17. Е, нали, видите какво става. Това е отговорност към мъжете. Дори и сега, ако ни гледа някой, сега ще каже по-чувствителен момък, ще си каже, гледай какво нещо мога причина на едно момиче до 57. Момиче причиняват по-зле неща. Мъже са много... Айде да го кажем! Момичите притежават. Причиняват по-лоши работи. Ние също имаме души. Вие сте мъже много по-чувствителни. Така както реват на моята консултация мъж, нито еднъж не реве така. Сгласи като магаре, нали? И с дългата, с многото въздух. Да. Мъже са много, много чувствителни. Много. Жените, път, отключи, ние сме такива като гума. Малко така ще поревеем, помедитираме и ни мина вече. Да. На мъж той се чупи. И той може да се чупен цял живот. Трябва много хубаво казвам. Малено, браво бе, Нати. Браво, и просто ако се счупва, край. Край. Почти често няма лепени. Искаш да кажеш, че жените могат да бъдат премодулирани, ще кака. Сета, да. Могат да бъдат пренастроени. Но мъжа му бъде счупен. Мъж, често като се развел, повече никога не се оженва. А жена много често, това има 1, 2, 3 брака, абсолютно между другото. Много вдовци, които има деца, никога повече нямат жена, се посвещават на деца. Докато много жени, естествено има такива жени, които не си посвещават, остават само с деца, но има доста, които си оправят живота. Жена по-лесно си намира любовта, отколкото мъж. И мъж, ако разведен, тя го изостави, той години с тази травма ходи. Години. И не може да прости. Ти откъде? Откъде си развила такова уважение към мъжа? Защото говорихме за травмите на другите. Да. Но това, което виждам при теб, е уважение към мъжа. Като личност, като мъж, като фигура, защото знам, че ти казваш и раменете, ръцете, ти харесваш и фигурите. Как ти разви... Това е уважение. Как ти разви уважение към всичко, което е мъж? Майка ми винаги слагаше баща ми на пьедестал. Браво. Мисъл, той просто беше бог. Независимо, че те правеше много глупости, много били. Независимо от това, винаги баща ви бог е това място непоколебимо до днешния ден. Браво. И просто заложила това уважение. Те могат да се карат и казвам, може би той не е идеален мъж, но той е идеален баща и той е мъж. Точка. И просто заложено ни. Мисля, за мен наистина аз много уважавам мъже. Много, да. И много обичам и така съчувствам на мъже до голяма степен. Да, абсолютно. Разбирам колко ви трудно са жените. Понякога казвам, господи, като чувам женски такива драми, казвам, милите мъже, господи. Да, отсреща си мъж някъде, да. Дай бог търпение. Това е много хубаво, че го кажеш. Защото да, това е. Срещам феминизъм и срещам мъжемразки. Как па не срещнах мъженизъм и женемразки? Има женемразци, но аз мисля, че те са просто гейове. Знаеш, мъже... Или са асексуални. Например, колко често един мъж ти е прежна да запознае, тя супер грубо може да го отреже. Ето това е... Никога един мъж, дори той 15 пъти женен с 5 деца, той никога няма да отреже грубо. Той ще каза, извинявайте сега, ако мога да помогна малко, тук жена ми ще дойде, ще намери някакъв много тактичен начин да откаже жена, дори ако тя на по-голяма възраст. Аз сега правих Лондон такова парти, запознанства за мъже и жени. И така се почва, дойдоха доста млади мъже и бяха доста по-възрастни жени. И една дама беше на 65, един момък беше на 25. Айде, бе! Ама то е такава кръг, се въртат срещи, нали? Да, и там. Те се в един момент трябва да седнат заедно. Реално. И да. Да. И един момент трябва да говорите. Аз малко, а то такъв готин момък с плочки. И казвам, боже... Той как тук сега ще реагира на тази дама, се пак, да, на 65? Много уважително. Той я погледнал, комплименти казал, а така се поинтересувал от нея. Казвам, браво, бипичага. Тоест, дори браво, не смисъл, да, голяма разлика в възрастта, т.е. много симпатичен мъж, никога не би си позволил грубостта. Мисля, това много ми зарадва. Просто такива, да, сте мъже. Не сме всичките такива. Има някои, които са
Штрап-штрап. Има наранени мъже. Това са наранени мъже. Мъж по природа не е такъв. Но ако е наранен, той може да реагира така. И добре, да, ако една жена попадне на такъв мъж, тя трябва ли прояви толерантност към това нещо? Така е. Той е такъв, не ме отрязва, защото съм грозна, защото той е наранен. Коя жена в този момент ще помисли това? Ми, ще каже, не ми е от косата, не ми е от роклята, от него си е, до пак, пак той си е виновен. Осъзната е. Когато жена осъзната е, тя може да вижда малко над нещата, над болката. Тя ще види, че той също е добър. Няма лоши мъже. Има и няма лоши хора. Има хора, на които ни стига душевна сила и любов. Просто това е закон. Като кажеш душевна сила, има ли... Има, според мен има, но не знам, ти си имала повече случаи. Такива би ми било интересно. Има ли вариант една жена да се влюби в мъж? Как се казва? Втора, трета крачка? Да не е от първия път. Да, в началото си я каза, бе от тук, да е. Обаче той с нещо в себе си, не като външен фактор, не като черта, да успее да я спечели тази жена, и то не краткосрочно. Mm-hmm. Тя да остане него. Милиони такива случаи. Принципно жена се влюбва в действие на мъже. Един пример, една моята приятелка, тя запознава с мъж, тя е много красива мацка, той е много по-възрастен от нея, такъв не е много симпатичен, обаче тя е такава красавица модел. Той е такъв един бебе с косичка, така, и той обаче правеше много действия. Какви? Тя имаше много голям проблем, там с нейните близки бяха болни, там нейните близки. Той намери болница, платил лекари операция и беше до нея в тези моменти, помогна с работа, помогна там на брат и той спомогна на цялото семейство и тя просто се влюби в действия му. Той дал стабилност. Ми, той се погрижил много. И тя видейки, че той си мъж на думите, а не на такива, че тя може да ръща на него, тя се жени за него. Тоест, когато видя действия, хотя изначално принципно не е нейният типаж, голяма възрастова разлика, да. Но с действия той си е спечелил. Това нещо, погледнато отстрани, е голд дигър. Не. Как се намира, къде се намира разликата между такъв мъж да се появи и тя просто да търси, как да кажа, тя просто търси годдик, тя търси да намери човек, който да плати всичките тия неща. Жена винаги търси стабилност, а мъж винаги търси красота. Така е, но съм против любовта да се нарича стабилност. В смисъл парите вече да се наричат по този начин, защото едно е любов, може би в моята романтична представа, али едно е любов, друго е купена любов. Ако минава време и ти се погрижиш всичките тия неща, да, съгласен съм, че ти проявяваш страхотно отношение към тази жена и това нещо би било, би дръпнало струната, да кажем, на тази жена. Но ако той нямаше нито една сотинка да го направи това и да даде тази стабилност... Не значи не е с тази жена. Е, да, ма все повече жени искат такава стабилност. Тия мъже, за кой са тогава? Естествено, че искат, защото да не искат. Ми не знам, аз. Той си иска също красива жена. Защото знам, че ти в крайна сметка също... не го решаваш ти това. Просто го коментирам. Той също иска жена, която има идеално тяло, тя всеки ден подача се спортува в зала, еде само салати, супер се грижи за себе си, много интересна, супер сексуална. Мисъл, той също иска. Мъже също искат Бентли. И ако ти купуваш Бентли, ти плащаш това Бентли. Въпросът ми е, един човек, който няма пари, може ли да има така жена? Не. Това искам да, защото и на мен ми е ясно, и на другите ми е ясно. Не всеки може да има яхта или да кара Бентли. Абсолютно. Но тогава ти... Знаеш, тук има история на Скот Фицджералд, когато той се влюбва в едно момиче цял от богат род, а той е много беден. И той отива при баща, ето адвокат, каза, искам да жени на още сестра, да каза, а пари имаш, да каза, нямам и бай-бай. А той е супер влюбен. И тогава той каза, аз ще спечеля пари, отива в Нью-Йорк, там работи колене, не му се получава, тя го чака, а тя влюби се в него без пари, но баща не позволява. Да. И накрая тя прави много хитро нещо, тя му пуска писмо и каза, знаеш, Скот, здравей, Майкъл, Скот ми предложи брак, но понеже той е изчезнал. Така че прилагам, благодаря ти за покана за брак, ще се женя за теб. Тоест така промокира ревността. Да, да, да. Скот и праща го на Скот. И Скот, който чете писмо, пощурява от гняв и сяда и пише книга. Великият Гексби, направен точно по неговата история, пише книга, която става за там седмица бестселер, продава книга и с хонорара от тази книга отива при баща и я взима за жена. И вероятно, ако не бе сложили такива условия, то никога не бе станал Скот Фицджералд. То тя си е изкарала парите да му стане жена. Ми да. Това е готино. Добре де, само че наше кое малко му притеснява, може би като мъж де, не знам. Една
бедна жена може да има богат мъж, но един беден мъж... Може да има една богата жена. Това ще я кажа. Може ли да има една богата жена? Сега много такива двойки има. Има ли тук размен на монета обаче? Има, ти трябва да бъдеш, да бъдеш нейния гейш. Точно това да танцуваш искам да кажа. Ако ти като мъж, аз имам приятелка, тя е много добра лекарка и с много добри доходи. Mm-hmm. Нейния мъж взима смешни пари, там знам, 100 лева, 20 лева, неки смешни пари. Да. И те се оговориха, те има дете, той изцяла готви, чисти, ако детето в болница, той отива в болница, градини, училища, всичко, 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 всичко на него. Тя само работи, неговата работа изцяла деца, семейство. И те са много хепи. Но нейните парите карате слага в обща касичка, т.е. те заедно ходят на почивки, на там, на сам. Да. Но изцяло всички неща, ще тя е хирург, тя обича работа си, иска да работи, това е много трудна работа. И тя търсише мъжкото, ще се грижи за деца. Когато ходим далече, бях награждаван на бизнес леди пред няколко години. И всяка жена, там бяха най-успешните дами на България, всяка жена, заставайки на микрофона, казвайки едно и също. Благодаря на супруга ми, че гъбя деца, докато аз работя. Познавам стотици жени по цял свят, които на момента правят успешни бизнеси, не може. И са някой трябва да гледа туалите. Така, така, така. Ако няма деца, не е проблем. Но присъщо ли е за природата на мъжа това? Ми знаеш, все повече да. Защо? Много мъже да, как вече го искат. Тия мъже? Ми вече го искат много как, мъже. Как една жена после гледа този мъж като бог? Като бога, който майка ти е казвала за баща ти? Ми тя го уважава с други неща. Ето, кажи ми. Ми много добре го гледа. Тя разбира, че тя не би живяла с алфа мъж. Не всяка жена може да живее с алфа мъж. Мисля, не всяка жена може да се подчинява, да се съобразява, да танцува до него. Който плаща, той поръчва музика. Точка. Може ли да кажем така? Хората са алфа и все тая. Другото, ако ще да е бета, гама, бета, няма никакво значение. Да. Да кажем, че хората са алфа и бета. Мъжете също са алфа и бета. Mm-hmm. Жените също са алфа и бета. Едно семейство създава от алфа и бета без значение от по коя страна на алфа и бета ще бъде. Така ли казваме? Да. Харесва ми. Но мъжа е бета и в семейството, бета и в приятелици. Ми да, това са, намеря алфа приятел. Самият такъв човек е бета. Да? Да, в смисъл, не е само в семейството си бета. Ти се смееш, моя екипа... Не, не се смея. Много ми е интересно, защото това го говорим с жена ми много. И ги коментираме много тия неща, много често след твоя видео и говорим за тия неща и в момента си говоря с теб и това на мен ми доставя страхотно удоволствие, казвам ти. И ми разказваш истории и това е още по-интересно. Това е един страхотно. Аз в екипа имах едно момче, много добро момче, много интелигентно дете и той ми каза, Наталка, имаш ли случайно някаква богата клиентка? Аз ще я гледам. Жигало. Не е жигало. Но той е много интелигентен. Съм ни казвам, че той е много симпатичен мъж. И той каза, ще готвя, се обичам да готвя, ще свири на китара, ще я забавлявам, ще правя масаж на краченца. Но тя просто трябва да работи. Аз не искам да работя. Аз искам така да бъде за нея. И повярвам ми, много жени го искат. Много жени искат мъж. Реално тя, ако алфа тя работи по 100 часа на ден, тя няма как. Мисъл. Добре, аз що изпитвам тъга към такива мъже? Защо? Аз разбирам много добре какво ми казваш. И ми е много ясно какво ми казваш. И разбирам, че взаимоотношенията във връзката с алфа, бета, без значение от пола в позицията, нали? Защо на мен ми е тъжно за тия мъже? Аз съм такъв въртал от тебе ти даде на патка да и това да си мъж и ти се отказа от това. Ми не, всеки мъж може да бъде мъж. Казваш, че това не е мъж. Ми, сменят се полове. Тоест при него повече женски чакри, при жена повече мъжки чакри. Да. Както не всяка жена иска да бъде жена. Мисля, много жени сега искат да карат големи коли, да имат собствени бизнеси, искат, да имат независима свобода и тя каза, дозвонява печка, църква, не е за мен. Смяташ ли, че това цялото нещо... Е, как ще... Не мога да... Как ще кажем, че цялото това нещо е станало, защото баба е била бита от дядо. И сега всички искаме да караме джипки. Ми трябва да намериш какво искаш ти. Значи правя моята курсова гейша, да, защото е толкова популярен, защото аз помагам на жена да разбере, а всъщност тя какво иска извън тези родови модели. Така. Защото понякога това е наистина родов модел, понякога, наричам, жена е алфа, но понеже там баща беше лош, там майка е биш, нещо там случваше, тя така намира се същата мъж, като пак я принуждава да бъде долу. Да. А реалност тя е алфа. И в такъв случай на нея трябва да работи, трябва да има успех, популярност, да прави някакви неща и тогава тя ще е щастлива. Но има мъже, които са, жени, които наистина са бета.
тя обича да стои вкъщи, тя няма амбиция да работи, тя иска да гледа деца и тогава тя трябва да намери такъв мъж. Имах една клиентка от гейши, тя работеше на три работи, имаше три кредита и работи, плаща, работи, плаща. И все намира мъжа, като женени и такива ни помагат. Идва, чукат, тя изчезват. Един ден тя се разболя и нямаше кой да я купи едно мляко. Тя тогава разбра, че нещо прави не като хората. Дошла при мен и аз дадох домашното. Казвам, отиваш в мола, спираш непознат мъж от 18 до 80 години и казваш само едно нещо. Моля ви, купите ми рокля. Така, да, бе. Така, за как ще го кажа? Казвам, с думи. Тя припада, избледнява, става изле, така, казвам, Наталия, моля да не ми кара да го правя, казвам, не ми интересува, отиваш. Не пускам на втори ден на семинара, а то е две дни семинара, ако не го направиш. И тя така тръгва, а на другия ден идва с такива очи, каза, слушайте, какво странно, отивам всички там, център мол. Да. Както ти ме каза, първия мъж, който виждам, каза, не мислиш, просто да е мъж. Три секунди го гледаш, едно, два, три и казваш, без да мислиш. И казвам, здравейте, може да ми купите рокля? Тук каза, sorry, I don't speak Bulgarian. Тя каза, уф, окей, okay. Can you buy me dress, please? Да. И тук каза, рокля? Тя каза, да. Да ви купя? Да. Добре, каква рокля? В смисъл, вижте ми купите рокля? Е, нали си попита рокля? И човека отива, плаща там, тя каза тази, там първата рокля, той купува, дава рокля. Тя каза, не, сигурно, че е чужденец. Лиза долу, намира, казвам, вие българин ли сте, да. Може да ми купите цветя? Ето да, какви цветя? Ще ми купите цветя? Е, нали цветя искате? И купува е цветя. След това там поиска кафе от други младежи. Купиха е кафе. И тя тогава вечерта каза, аз ревах цяла нощ, защото знах, че цяло жутно ще правя грешно. И правя профил в интернет. Аз искам да се грижа за мъж, да съм домакиня, да му раждам деца, да давам хубав секс. Искам мъжкото готов да ми поема. И просто честно и ясно го заявява. И запознава с мъж от интернет. Да. Той идва и казва, точно такава търся. Бивща ми беше луда работохоличка. Да. Аз никога съм нямал нормална храна вкъщи, чисти ризи. Искам, аз съм IT, американска фирма, много добри пари изкарвам. Искам вкъщи да ми е чисто, сготвено, от жена ми, не от ресторанта. Точно така, ясно. Искам секс, разни. Искам деца. Идеално. И тя там продава всичкото имала, спря на тези три работи, но момент имала с духовно развитие, там учи нещо. Фанухи. Той се грижи. Двама са щастливи. Но тя честно се заявила какво иска. Изгарящо желание. Не изгаряш то желание. Ако мъж отиде в мола... И ще каже, купи ми рок. Това можем ли да кажем, че се е получило, защото ти каза, че мъжът е по-услужлив и той не би отрязал грубо? А мъже го правят също. Скоро имах клиентка, тя каза, запознах с един мъж на изложба, той такъв симпатяга ми каза, имам един проблем, там еди къв си дълг, но сериозен финансов дълг. Да. И тя каза, но толкова ми сте нажал за човека, че му платих целия дълг, а така се оженихме. Но тя е бизнес дама, тя си искала такъв мъж, има три деца и си живее тъж 20 години. Сега да допълниме за гледащия, че това не е масовото нещо, което се случва. О, на момента е масово. Това ти го каза. На момента масово... Защо имам усещането, че е сделка? Скоро го чух в супермаркета в България. Нещо там трябваше да купя мляко, нещо. На дете и чувам реч на българите. Искам някоя жена да ми води на почивка. Други каза, аз искам. Има ли някакъв такъв сайт да намерим такива? Айде да направим сайт. Нати, да правим сайт. Защото имам съученици мои. Аз съм от спортното на Левски. Имам съученици, които в момента това работят в Германия. Какво? Еми, гледат ги ни баби. Ти гледал ли Тиндър сега в Netflix? Нямам Тиндър. Не, сега излезна един много популярен филм в Netflix. Се казва Тиндър Сплиндър, нещо такова. Излизало ми е тук отдолу. За това момче от Израел, много интересен филм. Как едно момче от Израел намира жени на средна възраст, не супер симпатични, и запознава с тях, там първо цветя, букети, там шампански, и след това, като знаеш, аз имам тук финансови проблеми. Да, да. Човек е събрал 5 милиона или колко там пари от жените за по-малко от една година. Да, ама той не оставал без жена. Той казва, отивам на бизнес среща, там казва, закъсал съм, а той е в хотела с друга мацка. Да. Тя му праща, той така не се връща. Това огледах. 5 милиона човека спечелил. Да. И никой не може да го сложи в затвора. Когато започнаха, той толкова хитро ги измислил. Да, те са ми ти приятели. Те ти пращат приятели. Което ми доказа поредния факт, че жените се дават дори повече от мъже.
Аз такава жена не познавам, която така ти пуска 5 милиона. А той се събрал. Искам да знаеш, че той е имал някой златен хуй. Съмнявам се. Той скоро има златен ум. По-скоро така златен, да ги изврати, така да й даде фантазия. Е, добре, бе, ца. Това все едно няма значение. Хуя има значение. Въпрос, какво правиш с него? Да, да, да. Ползването са. Не, няма да въртим тъпия разговор за размерите. Това е глупаво. Но, да, може би пък го е ползвал златно. 5 милиона, ватко. Това е браво на този хубавец. Да, бе. Ето беше не хубавец, най-интересното. Да, даже си и не беше. Много е, много, много е интересна тази тема за любовта. Такъв тип любов. Защото все повече се хората се плашат от това. Даже виждам, че някои се плашат, че ще срещнат такава жена. И една жена такава се плаши, че ще срещне такъв мъж. Не знам защо, може би... Да, алфата жена се плаши, че ще срещне бета мъж. А пък всъщност на нея това и трябва. Защото алфа жена вътрешно мечтае за алфа мъж. Да, да, да. Но когато го среща, алфа мъж иска да я причупи. Иска тя да спре да работи, иска тя да снимава с него, иска да се пусти живота на него. Да. И в този момент тя разбира, че тя всъщност не е готова на тези жертви. Mm-hmm. Обикновено. Mm-hmm. И тя започна да има или-или. Какво да направи? И тя тогава разбира, че всъщност е много по-изгодна с бета. Но проблема е, че като е бета, той си удобен и тя не го уважава като мъж. И точно тогава това стават любовни изневери и триъгълници. И класика жанра, когато алфа жена жени с бета мъж и си има алфа любовник. Алфа мъж жени с бета жена и си има алфа любовница. Да. И такива са... Така се чувстват по-генгста, най-вероятно. Тези алфи. Но при това тези алфи не бих могли да живеят заедно. Добре, а тези, които са суингъри, те как? Те в каква позиция са? Хората, които правят суингъри, за хората, които не знаят, е разменен секс. Нямам опит в това нещо, но наречем в Лондон знам, че е популярно. Да, имам познати, които го практикуват. И беше много любопитно, казвам, разкажете ми малко про сеща, не съм наясно. И те ми казаха нещо важно. Те казаха, че в истинско свингерство има много любов. Тоест, обикновено там идват двойки, които много се обичат. Да речем 20 години брак. Да, иначе как ще поделиш? Казаха, че това, ако те случва там, поръча там са хора доста на високо социално ниво. Второто имат бит на няколко деца и много дълг брак, много любов и те наистина искат партньора да бъде щастлив. И казаха, ако някоя такава фалшива двойка, така се играят на двойка, дойдоха само за чики-чики, не ги приемат окей това общество и ги отхвърлят. Ама кога разбират, че са само за чики-чики? Ами каза, след че веднага личи. Ага. Просто така да там жена избира друга. Жена ще ни започне да говори, трябва да се харесват. И тя каза, веднага личи. Да, си, когато е местинска любов, другите двойки събира с двойки, които също имат любовта. И тогава се казва една голяма любов, един поток, едно щастие, съвсем друго ниво. Не знам. Не съм го преживяла, не мога да кажа, но това, което хора споделят. Да, защото тройки и такива неща, как какво ти е мнението за тия работи? Често това е една от фантазии и между друга често не е много успешна. Имаше тази епизод, когато секса е града, той там мечтаеше за тройка и така и така. И накрая тя каза, окей, Саманта, ще го направя заради теб. Да. И става нещо абсолютно там не е окей. И на момент тя каза, не мога. Приключвам тази история, не искам такива жертви. Тоест често мъж иска за тройка с жена, жена понякога прави това като жертва, да. Но тя като прави жертва, направо става, на него всичко му пада, да. Жена, чето трета зле, тоест много рядко това става нещо вау. И това трябва да има синхрон. И синхрон, и любов, и отношения, и уважение, и много неща. Направени ли сме да правим тройки, бе? Направени ли сме да правим тройки? Само у нас жена с трите дупки. Тя може би. Тя би била добра за тройка. Има три дупки. Това би било силно. Това ви се. Интересно ми е. Знаеш какво? Друго също ми е много интересно. И не знам какво е и как е общоприето и как реагират хората на това и дали го правят. Ти казваш, един мъж трябва да се пие до капка, до дъно. Да. Това, как гледат на това хората, които идват при теб? Как, ако не го правят? Как им обясняваш, че това не е проблем? Ми, аз съм една жена, нейният мъж се хвана любовница и те имат две деца, той е успешен човек, а тя не иска развод. И когато започна да го обяснявам, тя каза, слушай, той това ми намекваше.
И след това тя намери комуникация между любовница и мъжеци и точно да. Това правише любовница. И тя каза, так той за това си тя е любовница. Намерила любовницата и е питала, добре, кажи ти, какво правиш? Да, така се получи. Да. И тя каза, аз му гълтам. Да. И тя каза да ти подаря подарък. Защото аз не искам да го правя. И за цялата тази акробатика, която правиш с моя мъж, направо се заслужаваш тези пари, които ти подарява. И така се остана. И сега са в трио. Как са в трио? И тя не му задава неудобни въпроси. А той си върши работа с нея? Той си върши работа, живее с семейство си и всички са хепи. А обича ли я другата? Всички ги обича. Това е полиамория. Да. Има ли такова нещо като полиамория? Аз съм си мислил, че това е някакъв дефект такъв. Ти викам, те просто им заебе с всички. Толкова много има полиамория в света, не само в България. Това е масово явление. Ето, това вече... Особено при успешни мъже, масово. Смяташ ли, че успешният мъж може да се чисти и психически, и всякак, и енергийно от секс, но предимно от свършвания? Да се чисти? Да, да се чистиш. Цялото напрежение, енергията, всичко това нещо. Много от успешните бизнес мъже са силно сексуални и има ли общо успеха в бизнеса с сексуалния живот? И да, и не. Принципно мъж трябва да има доста висок тестостерон, да бъде прият от другите мъже, че той е такъв алфа мъжкар. И при мъже алфава се познава в едно от неща, това е брой на жени. Тоест, когато има много жени, той иска, той си голям мачо. Да. Помня време бях на едно пътуване в Азербайджан. И там бях една компания с много-много успешни мъже. И, значи, един мъж беше жена и нямаше любовница. И всички казват, а къде твоята любовница? Защо сте жена? И той каза, ми няма любовница. Болен ли си? И просто те се разстроиха и казаха, ние с теб няма да подпишем сделка. Ти не ставаш. И изгониха от компания. Аз каза, как е? И така сме, тук при всички има официална любовница, неофициална любовница и ти трябва да осигуряваш там поне няколко жени. И ако ти няма жени, значи ти не си толкова сексуален, толкова силен, си толкова богат, ще трябва да ги осигуряваш наравно. Да. И значи не ставаш за бизнеса, ти не си сериозен мъж. Това е стандарт, бизнес стандарт е това. Да, бе. Жените им на тези мъже знаят ли, че те са си осигурили стандарт? Знаят. Това къде? В коя държава това? В Азербайджан? Много. Сега в Русия... В Русия, не може, също. Затвориха я. И в Азербайджан на много места. Но имаше един филм, много смешен, по автобиографична история, когато точно такава компания, мъжа всички имат жени любовница и един мъж няма любовница. И те казват на... И жените разбира, че този мъж няма любовница, започна да говорят на своята мъжа. Виж, ти има мъж нормален, без любовница. И те го извикат на разговор. Виж какво, ти не разваляш атмосфера в семейството. Стягай се! Стягай се! Намери си любовница, че нашите започнат да ни тук вкарат глупави ценности. Да. И там намираха и накрая жена му каза, слушай, вземи си любовница, ще ти уволнят. И така, ще ти уволним. Но така са. Знаеш ли какво си мисля? Сега, при положение, че ти си научена да уважаваш мъжа и си го самоизградила много. Остави какво ти е било подадено. Нали, оттам насетне ти какво си изградил. За жена като теб, любовница? В смисъл? Мъжът ти, ако има любовница, така ли ще му кажеш? О, ти успяваш в бизнеса. Ми, не знам, не съм се сблъскала с това нещо, не бих ти казала. Айди да не се сблъскаш. Поне в нашите, нали, как така, държави в тия светове. Не знам, бе, вече знам ли всички, вече са може нещо да знам, не знам. Но жена ми спокойно, нямам чак такова желание за кариерно развитие, като тия. Леле, ти кидища разказа. Но според мен, когато имаш любовник и любовница, това много енергия ти коства, много време, много проблеми, едни криеници. Принципно, когато човек дозрява до едно зряло психическо ниво, то няма нужда от това нещо. Mm-hmm. Така че за мен принципно любовник и любовница все пак степен на някаква психическа незрялост. Ага. Така че дай Боже да озряват хора, да стигат до щастливи отношения. Вижте, това е много интересно. Ти ми каза, че алфа жената иска алфа мъж, но и трябва бета мъж, нали? Ако една такава жена е опитала с няколко бета мъже, обаче е много недоволна от цялото това нещо, съветвала ли си я да стане любовница на бета мъж? Да. На алфа мъж. Грешка моя, да. Да бъде... Тя зададе въпроса по-добре от мен. Съветвала си я да стане любовница на
Да. А казвала ли си, че мога да развали семейство? Ми тя не го разваля. Има ситуация, когато алфа жени не могат да бъдат с никой мъж. С бета тя не иска, а алфа няма да се жени на нея. И тогава казвам, по-добре да си направиш едно дете от алфа, поне да имаш дете, поне да не си сама в този живот, колкото ти си сама цял живот. И те раждат деца от алфа мъжа и си гледа си децата, да. Живеят си живота. И как гледаме на това, ако тя развали онова семейство? Ми тя не го разваля. А защо да не го разваля? Другата жена страда. Семейство. Той си остава, ами, ходи да отложда, като да водят крава на бик. Когато си избираш алфа мъж, трябва да си наясна кой избираш. Алфа мъж няма да е моногамен. Няма да е моногамен? Може да е моногамен след 50-60 години. До тогава едва ли. И затова просто или го приемаш, или взимаш си бета мъж и си живееш спокойно. Добре, това като кажеш на семинарите на момичета, които са влюбени в алфа мъже, което е нормално. Ми, те го знаят. Те го знаят. Те с време го разбират. И аз съм много случай, като каталка не съм била. Къде са били тия жени, бе? Кво гледахме, бе? Кво правихме? Може лесно да им кажем, виж какво, ходили на купилки на семинар? Да. Аз съм алфа. До 50 съм алфа. Ако искаш. А, имах един клиент, и той идва, каза, Наталия, аз съм на 50+, имам 20 годишна красавица жена и въпреки това има много любовници. Имате ли някакви хапчета, така да спря да поправя? Нещо да ми правите хипноза или там, не знам, една опи, някаква практика. И аз казвам, не, вие сте просто такъв нимфоман. А, вие сте алфа мъж полигамен. А може ли ми го напишете, да го покажа на жена ми? Че това ми е диагноза, че така. Това е невиц, това е невиц, това е истински случай. Да. Тук е една бележка и заверено. Та ли е билкина? Полигамен. Да, това мога да действа като бележка за отсъствие от вкъщи. Заповядай, не бях в сряда вкъщи, не можах да спа вкъщи, защо? Полигамен. Не съм полигамен. Просто. Това е малко шантово. Това е такова, сега войната са, нали, върви в момента и такива сега, ако ни извикат в казармата, полигамен! Не приемаме полигамни в казарма. Леле, Нати, колко интересни неща разкажеш. Няма да те бавя, защото знам, че ми каза по-малко време да седиме, обаче ние се отплеснахме. Мисля, че мина час време и горница. Но съм ти благодарен. Искам да знаеш, че горе правим още едни сетове. Когато си в България, искам пак да те извикам, ама така, че да можем да седнем на обяд, да пием едно кафе и да си поговорим още по-дълго. Примерно час, час и половина. Ако ще два, ние тук сме говорили Сицо Хазарта, мисля, че 2 часа и половина и горница и с повечето. И искам, като се прибереш пак в България, аз съм направил горе другите предания, да седнем. Имам толкова много въпроси, ще се опитам да докарам и жена ми на другото предаване. О, ще е интересно. Да, да. А ще направя бележка, само ще я разпишеш. Да седнем аз и жена ми, защото жена ми е... Не знам да ще иска да го снимаме, все тая, дори да не иска да го снимаме, ти искам да ви запозная, тя те харесва и смята, че много правилни неща казваш. И аз така смятам. Много хубава среща. Благодаря много. Много ти благодаря. Ами на гости ми беше Наталия Кобилкина!